Здравейте, вие сте с Hotspot CDTV. Как се казвате, момичета? Аз съм Вили. Аз съм Мари. Коя песен си избрахте? Linkin Park, Burn It Down. И кого ще поздравиш нея? Ами ще поздравя мама, тате. Ще поздравя нея, най-добрата ми приятелка. Ще поздравим всички от нашия клас 7 в 36 училище. И... какво? И мъжете, нейните мъже, те са 6. Те се развеждат с мен. Оле-ле. Добре, ти кого ще поздравиш? Ами мама... нея, цялото 36-то и... Кажете. Не.